Ако се търсите игри на ниски цени, сайтът reapergames.net е точно за вас само сега и с промоционален код SKLANTV, с който ще помогнете на нас и на каналът ни. Решава, искаш ли или не? Добре, ай, давай. Ай, давай. Ай. Ай, ай. Ай, ай. Ай, ай. И кога аз трябва да съм анубис? Не, аз съм анубис. Ама аз трябва да съм върхмина, така ли? Давай. Тай ще ти е на мен анубис човек на 978 от 1000 мили. Уф. И без това не мога да играя Артемида. И без това и аз не мога да играя, ама виж. И аз по-малко, в смисъл по-малко не можеш от мене да играеш. Аз повече не мога да играя. Тъй, какво са ли да записваш? Стримам в момента. А, ти стримваш, бе. После ще го кътна от стрима. Ей, аз съм Адубис. Не съм играл това, какво става тук? Значи тук става мамата си и бала, човек. Изкачат ти от тук, от там, има някакви пошенки, дета хилват под 200-300 хилти и така нататък. Абе тук, тук работата е да вземем флага и да си го подаваме. Да не могат да не усетят къде сме. Невъзможно. И като вземеш флага, да знаеш, че правиш true damage. Impossible. Херкулеса ма сваля с ваша мара, човек, като вземи флага. Значи, като вземеш флага с единия актив, нали, дашваш, с другия го хвърляш. Тук няма активи. The fuck? Ко? Максимум, здраве. Върнах се. Всичко movement speed, значи. Здравей, Валю. Здрасти, Яна. Не всичко movement speed. Човек, билвай си стандартния damage build. В смисъл, Артемидата разчитаме да кери. В смисъл, трябва да може да ги сваляш с две basic атаки. Защото Херкулеса тук в принцип няма сваляне, ако е взел флага. Защото му се дигат всички протекшъни. Ох. Значи, аз ще иди капан тук на флага, поне да знаем кога го вземат и кога не. Значи, тук е телепорта, тук е тунила. Ай, аз ще дефам. Добре. Няма ларп, няма нищо. Опа, Херкулеса, иди. Трябва да го спрем. Това не знам как го направих. Ей, Ямира ще донесе сега наша. Това е техния флаг. Коста. Ямира, взе наша. Ани, искаш да го вземе, ама не успе. Че му би? Изобщо не го знам лейаута на картата. Лукто е зад мен! После що не играе той мод? Защото има луки. Кога да му играеш? Ми ти опа, ма, кой да ти помогне, човек? Всички сме умрели. Кога умрява, ма? Локто... Зад мен пак ме оттрепа, никой не ме пази. С тия полшенки тук, ако мога да разбера. Тия полшенки туват мега много. Get out of this. Your
Аре, бе! Пак ти тъпя. Да не е Херкулес. Аре, бе! Дове Локито, къде отиде сега тапанара? Щяхме да убим... Да помага да ябира. Да. Да гони килове. Бах, тапака. Херкулеса гони само. Нубиса на малко здравейте отиде да пи там. Напълно здраве хора. Ма... Херкулеса че е тапака! И ето, вземе ли сега този флага ни може... Добре! Е, маха му стара! А, това сме ти. Браво. Няма мана, човек. Има ли пошънки за мана някъде? Да, да, има тия лилавички пошънки, хилват и... Къде са по картата? А, виждам ги. Ама гън, нямах проблеми с стартирането. Добре, не, ти тъпя, Херкулес. Не мога го догоня. Да, Херкулес тук е човек мега щупен. Когато идва? Когато идва? Артемината на Мейбис беда зад нас. Мики техния флаг, бе, бах ти гениите. Артемията е тука при мен, дебни му флага. Мода е бе. Добро. Ох, майко. Едно къпата арти, не да си. Да, бе, знам, че са дебни, че дебни там. Обосякаха. Браво. Фак. Ох, майко. Топ райдер, ачивам. Ушипс. Тука има пошенка. Че да служа един трап тук. А, умрях. Херкулес едва за флага. Can't stop this shit. Гоня Херкулеса. Има портал там. Влезе през портала. Влезе в портала, щит. Значи ще скоро не са. Това се пари. Тя муж при вас да ви помага, ама. Ох, умрем. Да. Брак. Скилвам повече от колкото артизата ми би. Е, а имаме раз сега ще скорни и ще скилим. Нали трябва да 5 точки? Аре, бе! Мръсник! Исках да стъна на Херкулеса, тъпи Анубис беше там. Влизи през портала пак. Трябва да го гоним сега. Влизайте! Аз знам, че му е съмнава през портала, никой нищо не ми кажа. No!
И мира нашия си минал там, ще ни му покажа за мен, че умирам. Ошил? Слепци с пълно. Да отиди да го, нали, да го направи нещо. А, Херкулес, Херкулес, Херкулес! Шит! Ти се ремна телепорта. Вземи флага. An ally has been slain. Enemy flag is down. An ally has been slain. Enemy flag taken. Enemy flag is down. А ви за кво ти да биш, бе, тапанар? Защото е гладен за килови, човек. Тъпто лок и смотано да пукне дано. Бягай, ямират агони. Като съм в флага съм супер бавен. Да. Дава факт, че тук му няма нещо. Иди се скри някъде. Да, да го наимира. Ямира да се скри. Техния Херкулес е там. Артемията идва! Третия! Тримата са там. Къде ни е нашия флаг, му интересува? Нашия флаг е ето тук някъде. У Херкулеса да го измута ние. Локито идва! При нас! Аз умрях. Умрявам всички тук варди ми мира. Всички тук варди ми мира, века. То не е такова, и Херкулеса какво прави там? Той да отиде да чакали техния флаг. Чакай, тъпи, тъпи мир, къде отиш? Помощ! Глеб взе, тъпи мир. Отихме тук на тясното. Ето ми да. Фак, умрях. Браво, Имир. За къде на закара да го тъпя? Повече ако го последвам пък, на. Идват. Браво. Браво. Има ли някъде полшенки, бе? Не знам, не съм намерил. Това трябва да чакаме докато свърши времето за... Здавим ли го? Да. Долу, горе. Аз съм да се опитам да направя нещо. Да умреш, искаш да кажеш. Елнубис е зад теб. О, мен къде ма фърли, така чакай. Това е, където... Спавни са където умреш ли кого? Не, спалваш се на съвсем произволни места. Ари, че имира е зад мен, бе, техния. Никой нищо не прави по въпроса, не. Ще го върнем флага, е сега. Не, да отида да скорват. Айде. Три пъти умрях за нея нещо. Аз умрях 11 пъти. Тебе та знам, ти без да умираш не можеш. Еми да, ама... Намачках там, кот можах. Намачка ги, направи ги на кифтета. Направи ги на кифтета. Като казах кифтета, какво ще имам тази вечер? Като има. Какъв ачивмент съм взел? То не пише колко демидж имам, бе. Не. Пише само флагчетата, какво си правил. Флагчетата, какво съм правил. Добре, защо дава върши пари това мод, не мога да разбера. Защо да не дава? Що пак да дава?
Едно... Ти от Трифла Керия си на сингъл матч в Найк извали в Виктори. Ай пак. Видите, но ще ми страда, който постоянно направя. И за това му ще си видим. Това съм аз. Тин такъв монстър.